На извънредно заседание на Съвета за сигурност на ООН, Украина и Русия се обвиниха взаимно за разрушаването на язовирната стена на Каховската ВЕЦ. Съединените щати от своя страна казаха, че не са сигурни кой е отговорен, но заявиха, че няма логика украинските власти да причиняват подобна трагедия на собствения си народ. Според Киев, това е опит на Русия да попречи на дългоочакваната военна контраофанзива на Украина. Русия контролира язовир Каховка повече от година. Физически е невъзможно да го взриви по някакъв начин отвън чрез обстрел. Той е бил миниран от руските окупатори и те са го взривили, заяви украинският посланник в ООН. Като този режим взриви бомба за масово унищожаване на околната среда, което доведе до най-голямото предизвикано от човека бедствие в Европа от десетилетия насам. Това е терористичен акт срещу украинската критична инфраструктура, който има за цел да печени колкото се може повече цивилни жертви и колкото се може повече разрушения. Руският постоянен представител при ООН Василий Небензя от своя страна обвини за катастрофата Киев, също без да подкрепи твърденията си с доказателства. Киевският режим извърши немислимо престъпление. Взриви язовирната стена на водноелектрическата централа Каховка, което доведе до неконтролируемо изпускане на вода. Хиляди хора се нуждаят от евакуация. Нанесени са колосални щети в региона и на екосистемата на устието на Днепър. Белия дом заяви, че ще има вероятно много жертви след експлозията, разрушила големия язовир в Украина, но добави, че все още няма конкретни доказателства, които да покажат кой стои зад деянието. В резултат на взрива има риск за общо 42 000 души в района под контрола както на Киев, така и на Москва.